И Винка дега, аз имам камера, хладилно, отваряш вътре пиленцето, но пиленцето го няма. Мрекно. Ой, тате, мляко кравата в Мензис. Това има ли го? Ой, тате. Петко, начупи ли дърва? Ето нож. И аз и ние сме взели нож и две дъски ми. Урей, искате ли урей? Заваля. Я нищо, че спре. Абе, тук сме потри. И за палката, бе. Ние тук си чакаме да правим покрив, ама нямам и с какво отгоре. С един тако шла. Ама аз нямам запалка сега в мен. Аз имам запалка. А цигари имаш ли? Зипо, нали си взимахте едно зипо на ден за 2,50. Какво? Зипо за 2,50, он е ме напълни с бензин. Оригинална. Запали огън, наш кава интересува оригинална. Та чашката ми с вода се напълни с вода от небето. От небето ли? Ми да. А заради той си я залупам. Ма аз имам вода, бе. Как ще я излея после, ще търся вода. Ето го до мен. Ето ми изипа това, ето ми изипа това. Че отворя това. Какви интересни чаши. И друго на разположение няма. Колко се работи там. Ще запаля да има. Ма сканем да дойде. Трябва да сутринта по-набързо се мобилизирам. А, могат ли бели, не могат да се разпали, бе? Те